Играй! Боги! Внимавай, че ще снимат. Боги! Боги, внимавай! Ето тя! Видите! Браво, Крис! Супер! Тяхна! И Андрей, пред топката, бързо! Крис, излез! Дай на Марио! Дай на Марио! Перфектни сте, баба! Тъчима! Георги потъча! Иванович! Браво! Кико! Браво, Кико! Браво! Играй! Играй! Аут! Айде хората! Марио дясно! Иване, не, Иване, ти си ляво! Филип е отзад! Ти си Марио! Дай стъпи! Иванович! Там нямаш работа! Марио ще бие първия фал! Нали ти казвам? Има фал! Направи града! Андрей, ела тук пред човека с сбърка. Иванович! Марио, добре! Хората! Иване, гониш го до края. Иване, не го пускаш. Георги, плътно! Филипе, до тебе! Георги, пред топката на линията! Пред топката! Георги, на линията! Не обръщай гръб! Айде с Марио! Добре, нищо! Браво, Георги! Браво! Крис, пас на Андрей! Добре, супер! Синьо! Иванович, тръгвай стоп! Тръгвай! Георги, айде! Чакай! Тръгвай напред! Тръгвай! Айде! Реакция! Добре, Александров изпълнява! Андрей, бие с вратаря! Не, на дуспата застави, Андрей! Еди, готов? С лице към вратата! Към вратата, Андрей! Обърни се към вратаря! Приближи малко. Целиш вратата, чули? Там. Бие вратаря, Андрей! Бие вратаря, Андрей! Андрей! Браво, пускай дълга! Браво! Тръгвай, Георги! Газ! Макай! Напред! Браво, Георги! Ставай! Синьо! Ти си Филипа. Добре. Георги топ. Иване, ти си ляво. Филип е по-отзад. Запомнете си позициите. Ти си Филип. Добре, Филипе. Айде, Марио. Марио, никой не искам да чакаш. Зелено е. Тръгвай, играй. Марио, искай му пак. Имаш Марио. Не бързай. Айде, Марио. Пас, Крис! Браво, Марио. Пак. Пас на Андрей! Иванов, изгори! Браво. Още на Марио. Добре, Крисче! Андрей, давай! Добре, Иван. Пас, Крис! Добре! Еди, спокойно. Андрей, бий! Спокойно. Айде, търси пас. Браво. Иванович! Бързо! Русев! Ма, Георги, далече си, Георги. Ето тя. Браво, удар, ляв крак. Добре, Георги. Играй, бе, Георги. Браво, Георги. Георги. Ела при мен. Влизаш дясно. Марио, централен напад. Чакай, център има, момчета. Марио, централен нападател. Филипе, върни, център има, момчета. Център. Ма да ти ги стегна. Децата знаят. Тук не сме на тренировки, не сме с бебета. Излизаме веднага. Виж, ти лежиш по земята, се търкаляш и вкараха гол. Чули? Айде, играй! Пас, Берт! Пас, Крис! Добре, Марио. Ето го, Александров! Боги, има тъч. Айде, гледайте мача. Боги! Браво за гол. Влизаш пак след малко. Излез от терена. Браво, Берт! Андрей, сам! Браво! Давай, център.
Така, Филип. Двамата си спомните. Браво, Берт! Перфектен пас! Крис, айде! Даваше на Филип като дада. Подаров тръгваш. Крис, влез в терена! Русев! Русев! Панира! Хората! Могилите! Пас, Александър! Давай, Кала! Айде бе, Калвяне! Пас! Браво, Браво! Филипе! Браво! Калвяне! Задминалите! Спринт ти си я взимаш! Тръгвай, Кико! Кико, тръгвай! Пред топката! Браво, Кико! Само, че някъде я вкарай! Чавдаров, тръгвай напред! Браво, Андрей! Ама ти се изненадваш себе си с този тъч. Значи, взимай Русев! Пас! Пас на Кико! Марио, на На центъра, Кико! Марио! Ти си! Кико, айде Ти си, напред. ти си, Пас, ти си. пас някъде. Пас, Кико, вкарай някъде. Пас, Берт! Берт, подай! Берт! Браво, Чавдаров, браво! Играй, бе, Берт! Добре, Филип! Айде, нареждай! Берт! Стига се лакоми! Подай я! Берт, играй! Берт! Наша! Бързо изпълнявай! Бързо тъча! Пас! Айде, Марк! Ами ще го пребиеш, бе! Какъв е този пас? Пазя! Дай му пак! Дай му пак! Браво, Андрейчо! Давай, сам Кико! Браво, Кико! Удар! Удар, Кико! Браво, Кико! Браво, моето момче! Супер! Връщай! Георги, минута и половина. Коя минута е? Ще аз не пусна. 6:40. Пускайте, пускай! И! Иване, тъча, Иване! И! Плотен пас! Кико на Търси, център. Марио! Браво, Русев! Русев! Страх те! Не се кри! Няма да те отрепат! Така, не бързай! Айде, бе! Пас, Берт! Не на Техен! Търси, Марио! Берт, Идва, ти път идва. ще подадеш на Техен! Пак! Кико би! Кала! Браво, Кико! Тяхна! Иване! Връщай! Берт да Айде, бие, Андрей! тъча. Берт и Андрей! Берт! Не е знала. Играй! Пак имаш те! Тайно! Тук е тъч, Иване! Тук е тъч! Тук е тъч! Кристиане, ти си отзаде защити. Берт или Андрей? Андрей! Берт пред топката. Андрей пред топката. Андрей пред топката. Пред! Пред! А пред ли е? Назад! Назад към мен! Точно там! Берт би! Берт! Търси, Марио! Ти си Браво! Кико! Кико ти си! Кико пас! Добре, Марио! Браво! Стани горе да се Русев развиш, трябва да се изпълнява! развиш. Кико след гол! Леко, леко, не се мога. Кико гледай! Пас! Марио, гониш! Кико напред! Кико пас! Кико пас напред! Пас! Наше не. Ударя ли те? Давай, сина! Вече не. Браво! Бързо, Андер! Бързо, Берт! Кико, върни назад. Кико, върни. Върни, че няма кой да помага. Берт, къде? Кико, връщай! Русе, връщай! Марио, Андрей, тръгвай! връщай! Марио, Андрей, пусти, Марио! връщай! Пусти му я да е! Пусти му я да е! Русев, само гледай по-здраво! Смяна! Играй, Кико! Смяна! Филип! Марио! Марио, пак си дясно! Андрей, ела! Чавдаров, ляво си! Ляво! Браво, сега супер, турен. И, Берт! Само пасове. Берт, давай! Георги, искай, Георги! Браво, Марио! Браво, Богдане! Марио изпълнява! Чавдаров, тука си добре, тука си добре. Георги, влизай вътре! Остра! Не му викай, не му викай! Остра вътре! Кико! Кико! Пак! Пак! Стани горе и излез напред малко. Андрей, къде човек? Георги, влизай! Влизай! Берт, би! Берт! Браво, Кико! Би! Би! Добре, аут! Аут, нареждай хората! Иване, последен си, централна защита. Ела! Георги, на линията бе, Георги, на линията! Кико ме гледа! Там! Ама той ти я дава! Играй! Не бързи! Кико, върни! Трудна, Иване! По земя играй! Добре, Георги, ставай! Пас, Кико! Пас! Сам! Иване, ти си! Пас! Пас! Браво я! Връщай! Иване, ти си, Иване, Анди, срещай! пас! Пас на Анди, Берт! Добре, Теди. Берт,
ти да вкараш гол. Подай на Андрей, не ми се. Що ми се хилиш? Подай на Андрей, хайде. Берт. Извън наказателното. Не там. Дай го. Андрей, когато си готов, ще вкараш гол. Когато си ише така, никога не мога да вкараш гол. Фани човек, Берт! Георгий, далече си, Георгий! Русе, връщай! Браво, Андрейчо! Русе, върни! Браво, Кико! Перфектен! И Каляне, вече играеш с 2 докосване. Макс 2, овладяваш, подаваш. Точно така, Берт! Фани един техен човек! Айде, освободи се! Кажа здрасти, ако трябва нещо логистично, че там където съм седнала. Наша! Кико, тръгвай! Андрей, тръгвай напред! Връщай, връщай! Пас! Браво! И! Рите, Русев! Браво! Пас! Кико, трябваше да тръгнеш! Връщай! Марио, тръгвай сега, наше! Мерси, Георги! Георги, тръгни напред по тъча. Тръгни по тъча. Мания! Рита я напред! Карвай, бе, Георги! Карвай, бе! Боги! Само глупости правиш, Боги! Пас! Русев, излез! Русев, излизай, Русев! Иван, изпълнявай тъч! Иване! Ти се казваш Иван, отиди! Берт, не! Иван! Берт, тя отива напред, Берт! Дай, излез! Пас, бе, Берт! Берт! Давай топката! Видите я! Богдане! Богдане, искам да изпърваш напред! Тяхна е, Каляне! Тяхна е! Кико е! Иване! Марио, човека! Гониш, Иван, гониш. Към тебе. Георги, по-близо, Георги! Браво! Пас, Берт! Връщай, Кико! Кико върни! Кико, върни назад! Искай, Марио! Берт! А кой е, бе, приятел? Разхождаш се! Още нямаш точен пас в мача. Браво! Андрей! Пред човека, Андрей! Шилко! Андрей, пред човека! Берт, върни друг човек! Марио, Берт! покажи на центъра! Берт! Давай пак с него от страна. Дай. Тъча, Каляне, в тъча! Бутия, Каляне! Дай! Дай го прицепно! Добре, хайде, елат! Синьо, синя топка. Колега, ваше е. Играй, Анди сега ще дойде. Хидратира се, играй. Хайде, влез. Айде, излезде. Кико. Пас, Георги, пащи, Георги. Кико. Браво. Кико, Дай. рите напред. Рите, че не мога да изкараме тук. Пак. Пас, Берт. Айде бе. Колко ще го чакате? Тръгвай, Андрей. Пас, Иване. Браво. Андрей, тръгвай. Топка. Излез, Георги, излез. Пас. Ето тя. Пас, Берт. Айде, играй. Играй. Имаш Марио. Пак си. Пас на Андрей. Браво, Андрей. Вкарвай се едно. Андрей, браво. Браво, Андрейчо. Пас на Марио. Пак. Пас. Айде, стъпи бе. Връщай. Кико, върни. Перфектен си, Кико. Точно така. Браво, Матунче. Дръж така. Браво, Андрей. Това е гонене. Иванович, виждаш ли? Гледай. Давай.
Берк! Не за Андрей, Берк, мани друг човек! Берк! Филипе, освободи се! Удар, Иване! Браво! Удар! Удар! Браво, Ванко! Играй, не я пипнал! Ей, ръце! Браво! Андрей, не си готов! Пак ти казвам, Андрей! Андрей! Нападател се бори за всяка топка, Андрей! Има ръка! Андрей! Нападателя винаги се бори! Много ли ще вкараш? Върни! Иване! Пани човек! Ванка! Поне дръж един човек! Георги! Назад, Кико! Берк! Назад! Иване! Пани го бе! Браво, Андрей! Браво! Играш! Берк, айде! Не натам, Иван! Пас! Оттълча искам винаги! Браво! Само Браво, Иван Марк. по-бързо да... Ама не да чисти, тръгне. обърни се с топката и тръгни с Кико, ела нея! назад. Кико, ела. Там не, много си далече от играта. Кико, влез вътре, влез, че ще сбърка. Добре, удар ако искаш. Андрей, много трудно да вкараш гол там. По-добре я запази. Тръгвай се, И там. Берк! Сприя! Мина! Браво, Ванка! Пас! Берк, пас! Браво, Берк! Идва! Айде, Наби! Георги! Браво, Ванка! Пас, Берк! Браво! Андрей, сбори се! Ставай, Андрей! Стоп. Ставай, Андрей! Пас! Добре, Кико, Георги, пас! взимай се пак! Махнете се! Пас! Айде, Пас! Иване! Браво! Още Ванка! Пас! Ванка! Марио, искам да Пас! видя пробив по тъча! Браво, Искам да видя Ванка! пробив по тъча, един на един да се Ванка! надиграваш! Перфектно! Една идея по-леко и ще стане гол. И подаваш. Нормално. Марио, кажи в сера! Айде, Марио! Георги! Берк, назад. Георги, Кико, слез. Кико, не тук. Не путачи. Кико, в средата ти искам. В средата ти Слез, искам. слез! Точно там, Кико. Средата е по-опасна. Тук тъча, остави го. Има Андрей. Андрей, пас, ако има. Лъжи, Андрей. Добре. Дани, Берк, обърня. Дай отзад. Пас на някой. Напред. Не, Айде, Георги! Карвай! Насочия само! Имаш цялото време! Айде, обръщай, хващай, човек! Хората, Марио! Иван, остави го на Филип. Филип, елат! Иван е напред. Супер, беше пас да го направиш на матч. Алто от земята изпълнява. Бащаме хора. Любчо, да не върна. От земята. От земята. Ето го в център. Не, няма да ти бият. Георги, човека за тебе. Да, риташ напред. Андрей, тръгвай към вратата, бе. Андрей! Теди! Браво! Кико, рите Сами от се. тука. Не бързо. Добре, би, Берк, Сами. Берк! Марио търси. Кико, върни в Търси средата, Марио. Кико! Търси Марио. На тъча си, Кико! Не искам в тъча! Ти си в Пак. средата! Кристияне! Пак! Играеш! Играеш! Филипе, стъпи, бе! Пас, Ванка! Играй! Наша! Иване, давай! Пас! Добре, айде, Марио, давай! Пас на Кико! Взимате! Браво! Айде, Георги, ставай, не Пас, лагай! Андрей, ела, Иване, Андрей! срещай, Иване! Иване, срещай! Браво! Перфектно! Теди, ръце! Супер! Добре му е набута! Добре, може. Георги, ти си. Пръщай, Браво, пръщай, Теди! пръщай, Берк, пръщай, Иване! Удар! С удар! Браво, Кико! Корнер! Марио, ти си. Браво! Излез малко, браво. Око, така си бъде. Георги, влизай вътре. Филипе, върни малко. Георги, влизай вътре. Влизай рязко вътре. Давай, Марио. Браво, вкарвай. Пак. Давай! Пак! Браво! Пак играй. Браво, Пипо! Добре, Филипе. Покажи се. Не замръзвай. Напред я махай! Синьо. Добре, Кико, ела! Филипе. Плътно. Хората. Георги, блокирай го да. Ясно е какво ще прави. Айде пак ти. Пас, Андрей, тръгвай! Пас! Браво! Браво. Марио, човека. Иване, пас напред! Айде, Марио. Взимай, умът. Браво! Пас. И! Браво. Айде, Георги, до край. Браво! Айде, хората. Филипе.
Филипе! Иване, човека в средата. Иване, е там пред тебе в средата. Ета, виж къде ти сочи, виж къде ти сочи. Или на Берт. Браво! Браво, Ванко! Берт! Си човека вече. Още! Браво, бе! Русев! Не бързай! Браво, Любчо! Браво! Още! Удар! Браво, Ванко! Браво! Браво, Любчо! Пащек пак хората. Тук е долу човек. Удар! Любчо, не в средата! Айде, Марио! Още! Браво, Вака! Любо, пази вратата, Любо! Айде с удар, дай! Андрей, тръгвай! Браво! Никорите! Гориш! Карай силно, бе! Браво, играй! Махя в тъч! Браво, бе, Кико! Андрейчо! Андрей! Пак не си готов, бе, Анди! На Филип! Пак не си готов! Айде, Иван на тъч! Не очакваш! По-бързо! Играй! Бер, карай, бе! Бер! Ела до мене! Глей го! Айде, Мар! Георги, тръгвай! Тръгвай, Георги! Връщай, че ще страдаме! Браво! Айде, Иване! Тръгвай по тъч! Ето го, Марио! Ето! Върни назад! Марио, Върни! слез! Кико, в средата, Кико! Остави го това на тъча! Остави го, не ти трябва! По тъча на Марио! Марио, тръгвай! Пасен! Дай! Пас! Андрей, не гледаш топката, Анди! Пас! Ма Берт, не я ритай безцелно! Браво, тръгвай по тъча! Един на един! Филипе! Браво, перфектно! Айде, Иване! Супер! Там не гад седиш. Елай, Андрей, Да. Айде, Филип, чакай са. Марио, покажи, лъжливо и се показваш. Георги, влез навътре. Айде, удар. Браво, Филипе, Марио, давай. Не карайте, корнер има. Много, обещай, много. Филипе, така си добре. Остра. Лав. Марио, пак си ти. Да, чакай къде. Георги, влез вътре. Айде, Георги! Удар! Стой. Марио, карай си я навътре да ти е удобна. Георги, влез рязко вътре. Смяна. Филипе, смяна. Коя минута е, Бошка? 9. Браво, супер. Пас на Берт. Ивана е плътно. Ти си. Браво, айде, Мари. Имаш и Георги. Добре, браво на двамата. Не бързи. Покажи Марио. Браво. Имаш Марио пак. Пауле! А? Това не е за чудно, Георги. Атонка. Стърно на едно се футболите кожа. Сега ще видим. Айде да вкараме вече. Тренер! Тонка, не мога да вкарам. И си следващия матч. Обличай якито.
Моля ви се, вкарайте. Добре, Дай, Маро! Айде! пак правим глупости. Ей, Иване! Да не се излага. О, ес! Чавдаров, централен защитник си. Не ми се втурвай в атака. Тренер, защо не може да ме вкара? Ти си следващия матч за това. Почивайте, бе! После нямате сила! Христо! По време след минута. Добре. И мога да си ги видиш. Иванович, Берки, дизай, Иванович, дизай да гони. Ти си, Георги! Айде! Право, бе! Браво и на двамата. Георги, право. Браво на всички. Давай, играй! Правя само стъпки! Пас! Браво, Иванович! Тъча! Това е нещо! Браво, Тени ръце! Иванович! Добре! Ето го, виж Марио! Виж Марио! Ти си, Иване, ето го, Георги! Право, Добре, Кико! Сам, чисто сам. Дай напред! Иванович, напред! Марио, човек! Иванович! Добре, Иванович, ти си! Добре! Дай! Търси Марио! Аут! Аут! Нищо, хвани човек! Добре! Така, пускай! Войно, Любчо, потъчувайте! Андрей, айде, нападател! Средата! Иванович! Браво! Браво! Добре! Кико да я рита! Браво, супер беше! Любо, това искам да го правиш постоянно. Не в средата. Аз човек. Тук съм вкарвал, аз съм вкарвал. Стоянчо! Излизайте от стадиона! Аз съм вкарвал с тази врата. Пас, Иванович! Иванович! Браво! Стояне! Георги, недодадена на Филип, чули ме? Чавдаров, тръгваш напред. Чавдаров, тръгваш напред, кое не разбра? Браво, Иванович! Пас, Кико, пас на Андрей! Андрей! Добре! Ай, Чавдаров, ти си! Тонка, я се облечете сами там. Добре, стой си. Стой като преигра. Кико! Браво, Кико! Борба! Борба! Имаш Ивани, тръгваш напред. Ивани, тръгваш напред. Стой си там. Как ще ти помага ръка? И ти го чакаш, се въртиш около него. Имаш ли? Чавдаров, облади се. Бихте му. Ване! Ти да си говори с тях, бе! Ване! Вие сте просто сега там и не пречи. И пред него Иванович! 4-1. Ване! Айде, бе, играем! Айде, Ванка! Ей! И, Анди! На кой бе, Каляне? Иванович, Айде, гол! Дениция сега. Браво! Добре. Ти си, Георги, гониш. Играш? Андрей, пребори се, Андрей! Дай. Кико! Рия, Рита! Браво, Кико, Рита! Не го дръж, Георги. Върни, Андрей, върни тук! Иван, айде. Ей го, Георги. Дай му я. Иванович, човека! Ама не стойте един до друг. Прическа! Георги, без навътре, Георги. Човека вратата! Газ! Добре, Иване. Чавдаров, тръгвай. Иванович, настъпи топката! Играй! Играй, бе! Ставай! Айде.
По-добре, всяко играе. Ей, 19, много по-форса. И за това пия, давай. Остави я. Хората. Прите я. Карай! Чисто! Крис, давай, Крис. Е, отзад, Георги. Ева, Иване, Дай назад, Иване. Айде! Крисче, давай. Стягаш тялото и с гърди. Не, я Иванович! Иванович! Засилваш се с всичка сила, целиш вратата, Андрей! С лице към вратаря, биеш вратаря! С всичка сила. Перфектно! Само цели вратата, чули! Чули, бе! Тавяне! Не ми кивай! Би, Андрей! Андрей! Браво, Филипе! Иване! С ляв крак. Като ти идва от дясно, отвеждаш с ляв крак. Прия! Пас! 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 Защо го заобикаляш? Пускай! Филипе, искай топката! И! Браво, Ади! Андрей, пред топката, Андрей! Пунчка! Не бързай сам! Би, Иванович! Ано, ти си готов? Кико върни, Кико не, браво! Иванович, браво! Браво, Иванович! Така, смяна, Иван смяна. Марио, ти да биеш горче. Чавдаров, отляво играеш вече. Отляво. Георги, влизай вътре. Остра вътре! Влизай вътре, бе, Георги. Георги, там е гола, там трябва да си. Преборете, Иванович! Преборете се! Потъча искай, Георги, потъча искай. Георги, тръгвай напред. Айде, Георги. Сам се овладя. Тебе овладей се, сам си. Да върви. Чавдаров, айде, бе. Браво! Иване, пас! Давай! Андрей, не сме готови! Трети гол пропиляваме вече! Трети гол! Айде! Георги, там. Гледай напред. Беркела! Айде, Беркела! Бер! Играеш ли или не? Ела! Как играеш? Кико, давай! Точно така, Кико! Няма да го чакаш, Кико! Защитник си и ги чакаш да си пратиш той! Иванович да бие пала! Това е за жутка, то само. Иванович! Целиш вратата, разбираш ли? Айде, това е момента! Берк, след тази ситуация сменяш Иванович. Андрей, готови с Кико! Сито! Вратаря готов! Айде, вратата оцели. Добре, Иванович, излизай! Айде, Берк. Айде, идвай! Играй, айде! Бързо!
Айде, Смаро. Цели вратаря. Пък където отиде. Той ще избърка, ще падне и ще караме гол. Ставай! Връщай, Кико! Браво! Буги, излизай! Браво, бе, Георги. Марио, смело да не се спирай! Що се спираш? Пасът е перфектен! Добре, още не излизай! Айване, излизай! Филипе, до мен, Филипе. Чавдаров, плътно човека! До тебе! Прибой! Айде, че е наша! Прибори се! Прибори се, бе! Мале! Сега. Добре, пак. Айде да е! Айде, стани! Браво, стани! Филипе! Колко гледаш? Търсиш Маро. Пас! Русев! Русев, срещу ти, Русев! Имай своя крак! Пъня! Любо, бързо, Рите! Андрей! Рите! Браво! Браво, Теди! Играй, бе! Връщай! Играй! Багат! Браво, Георги! Кажи хората! Андрей! Днеска ще си герой, Андрей! 4 гола ще я вкараш! Айде да направя с атакуваме топ. Защо вкараме головете, бе? Давай! Излизай! Пас! Пас, Андрей! Абе, сила няма, Берт! Айде пак. Стане готов. Стига ми се хилия! Давай! Пас! Русев, чай е пас! Ще сбъркаме! Любо, До край! Любо! Любо! Марио, ти си! Иван, ела при мен. Георги? Има пал, там надолу, Аз също да идам. Дай Марио, вкарай! По-напред, не, по-напред! Да се прави някой. Ама може да я вкара в горния ъгъл. Люба, другия ъгъл! Браво! Пускай топката долу! Берт, отиди напред! Берт напред! На другия тъч! На другия бе! Берт, казвам ти, че топката, Берт! Айде бе, Каляне, на подъм си! Андрей, Не бързай! Не ми слизай долу, Андрей! Не ми слизай долу, Андрей! Пусни се в краката! Айде, търси нас! Газ! Айде, свири, превърти! Тръгвай! Берт, наше! Много бавно играй. Пускай! Удар, Кико! Върни, Русев! Си във Тръгвай, кой тръгва, да? Щаб, Русев, влез при децата! Тръгвай! Ето! Берт, аре бе, дете бе! Берт! Тръгвай, Чавдаров, Аре Берт! Браво, мина! Малко. Той си ли кай? Браво, Теди! Дълга! Берт, излизай, Берт! Дълга! Айде, Маро, ето! Смяна! Берт, излизай! Калян, смяна! Лигави се, Берт! Георги, тръгвай, искай! Пазни хора! Иванович, гониш до последно! Би, Иванович, би! Добре! Браво! Георги, влизай рязко вътре! Влез вътре, бе, Георги!
Влез Рязко! Ойде, още Георги! Взимаш я! Играй! Още на Марио! Не бързай! Може и вратар! Добре, търси Марио. Пак! Андрей, дай! Витай! Пас! Браво, Андрей! Стой! Бори се до край, ей! Браво! Пас! Иванович! Иванович, бе! Играй, бе! Браво, Кико! Браво, Манка! Тръгвай, Кико! Крис Русев на центъра. На центъра, че като е бутнати. Няма кой да помогне. Русев, ето, сега си ти. Пас на Русев! Да не се обръща! Пас на Русев! Русев, пас! Айде, Марио! Ти си! Сам до края! Сам! Браво, Кико, пас! Играй, Кико! Ти се ставай! Ставай, гони го до край! Русев! Удар! Браво, Кико! Кико, газ! Вратар! Кико, би! Андрей! Браво, тръгвай, Георги! Бавно! Тръгвай! Русев, връщай! Пас! Любо, излизай, Любо! Олека, бе, Иване! Олека, бе, приятели! Спанете хора! Андрей, стига! Първи човек! Иванович! Играй! Иванович да изпълнява Еди, не си говори! Ела, бе. Гледаш от Филип. Филипе, смяна, Филипе! Потразиш ли? Чудо! Филипе, смяна. Браво! Андрей! Анди! Бори се до край! Тръгвай, Наше! Тръгвай! Ади! Ари, играй, бе! Иванович! Преси се пребори за една топка! Не разкарвай! Иванович! Айде, голем, малко е! Изпълнявай, Куло! Напред се ритни! Любо, ела! Една крачка назад! Любо, ела напред! Ще я сбърши! Любо, рите! Любо, рите, напред! Рите, Любо, рите! Браво! Хайде, Иване, туча! Пред топ! Вярвайте! Андрей! Аро, покажи се! Кай! Рите, Иванович! Рите! Помогавай си! И! Тръгвай, Русев! Пас, Андрей! Тръгвай! Много бавно, Крис! Браво! Поздраве!